На този етап няма сделка между ЦСКА и Славия за Галин Иванов. И двете страни признаха след днешната среща в офиса на Титан, че има финансови разминавания. Не повече от половин час продължи срещата на боса на червените Димитър Борисов с фолк дивата Малина, която е менеджер на Галин Иванов. Изпълнителката на хита Аларма закъсня с половин час за преговорите, които трябваше да започнат в 14 часа. Малина се появи с червена коса. Доскоро изпълнителката бе руса, но явно е сменила имиджа около преговорите с шефовете на червените. Самият футболист не присъства на разговорите. Както известно, Слави и ЦСКА вече се бяха договорили за трансфер на Галин Иванов. Днес трябваше да бъдат уговорени личните условия на футболиста. Още вчера обаче се появиха информации, че преговорите между Галин Иванов и ЦСКА няма да протекат гладко. Според информация на Спортал БГ, футболистът няма желание да напуска Славия. Галин Иванов е заявил, че желая да остане на овча купел заради феновете и ръководството на белите. Халфът се надява да печели купи и медали като футболист на Славия. Все още няма яснота, ще има ли още разговори между армейското ръководство и Малина. Спортал БГ научи, че и президент на Славия Ventzi Stefanov е стопирал трансфера, след като е заявил, че иска два пъти повече пари от ЦСКА в сравнение с договорените преди дни. Според запознати с трансфера става въпрос за разминаване от 100 000 евро. Както известно, ако трансферът на Галин се осъществи, Славия ще запази цели 50% от неговите права. От ръководството на ЦСКА обявиха през Спортал БГ, че при новите условия на Стефанов до трансфер няма да се стигне. И ако до понеделник Славия не размисли, те ще се откажат от нараците си за привличане на футболиста.